Retinaculum extensorum. Musculus extensor digitorum brevis. Ecco, extensor digitorum brevis. Musculus extensor caucis brevis. Musculus extensor caucis brevis. Arteria dorsalis pedis. Arteria dorsalis. Os nervos peroneus profundus. Arteria dorsalis pedis. Nervos peroneus profundos. Três passos plantar na categoria. Aponeurosis plantaris. Aponeurosis plantaris. Aponeurosis plantaris. Musculus flexor digitorum brevis. Musculus quadratus planus. Nervus plantaris medialis. Nervus plantaris lateralis. Тук трябва да има артерия плантарис медиалис и артерия плантарис латералис. И тук абдуктор каучис бревис, абдуктор дигити минимум бревис. Тези, които са. Я да взем, защото тези може да... Госпожа, тук има някакви мускули, нерв артерии. Нерв артерии, на подвечето на бедрицата. Тук е нервус тибиалис, ето тук както продължава, пак е нервус тибиалис, отиваш надолу. След това медиално разположена или артерия тибиалис, артерия тибиалис posterior. Дълбоко, значи тук скрито артерия тибиалис posterior, а латерално разположена или артерия перонея. Ето това, защото имаме артерия перонея. След това, тук, по латералната повърхност, мускулус перонеус лонгус и мускулус перонеус бревис, нервус перонеус супер. След това дълбоко разположена артерия тибиалис anterior и нервус перонеус profundus. Артерия тибиалис anterior, нервус перонеус, къде е конкретно нервус перонеус profundus. Сега, тук по дорзалната повърхност на предметите, ето това, диаземната се накарва, а по медиалната повърхност от предметите, така трябва да дали, така, и сега още нещо тук трябва да има, нервус оралис, нещастие, ние тока нервус оралис, не можахме да го оставим. Сега Мехмед... И сега мускули може ли госпожа? Да, мускулите. Добре, ще ви покажем. Значи мускулус гастросмениус. Капус латерале. Капус медиале. След това мускулус солеус. Мускулус солеус. Под мускули гастрономиус. Под гастросмениус. След това между гастросмениуса и между солеуса, ето това малкото мускулче, ето това тук, мускулус плантарис. Мускулус плантарис. Това, мускулус плантарис. Между мускули да, тук горе там, и по пизелото. Тук отдолу, в дъното. Ето това. Това е мускулус поплитеус. Това е мускулус поплитеус. След това, тук долу. Musculus flexor digitorum longus. Ето това цяло. Musculus flexor digitorum longus. Така, латерално. Musculus flexor caucis longus. Musculus flexor caucis longus. Между тях musculus tibialis. Musculus tibialis posterior. И предна мускулна. Предна мускулна. Значи предната са лесни. Това е тибията. Веднага до тибията е мускулус тибиалис anterior. Мускулус тибиалис anterior. След това мускулус extensor digitorum longus.
тях. Ето това, мускулус екстензор, халуцис лонгус. Екстензор халуцис лонгус. Мускулус екстензор дификозум лонгус. Мускулус екстензор халуцис лонгус. Ето това тук е мускулус перонеус терциус. Мускулус перонеус терциус. И латерално перонеус, мускулус перонеус лонгус и мускулус перонеус бревис. Тези. Ето това е лонгуса, а ето това е бревис. Мускулус перонеус лонгус и мускулус перонеус бревис.